Как да навлезем в една нова интимна връзка? Започвайте всяка нова връзка като новородено, на чисто, без спомени, без минало. Оставете всяко разочарование зад гърба си. Не позволявайте на един мъж или на една жена, които са ви наранили, да провалят вашите бъдещи отношения. В живота няма само една любов, а и всяка е различна. Не страдайте след раздяла. Повярвайте, че ако ви е отредено да сте с този човек, няма сила на земята, която да ви раздели. А ако сте разделени, значи така е трябвало. Този човек е изиграл ролята в живота ви и му е време да си тръгне. Не приемайте нищо лично, не търсете виновни. Щом така се е случило, значи е трябвало. Лесно се живее с приемане на всичко такова, каквото е. Започнете на чисто, като новороден.